И като говорим за пътни инциденти, лекари обучиха мотористи как да оказват първа помощ. А по данни на пътната полиция от началото на годината при инциденти с мотопеди и мотоциклети са загинали 46 души. Репортаж на Марина Малашева и на Мартин Стоянович. Вече 19 години Георги е неотлучно с мотора си. Падал съм, не е приятно. Няма кой да цвика да ти дигне мотора, защото при падане, чупиш крак или ръка или каквото и да е, единственото, което мога да направиш, да лежиш на място. От началото на годината у нас са станали повече от 600 произшествия с мотопеди и мотоциклети. Ранените са над 550, а част от загиналите можело да бъдат спасени при оказана първа помощ. Знанията и уменията, които имаме, мисля, че са сведени до минимум. Но когато никой не знае какво да прави, няма и кой да ти помогне. Преподаданите преди години уроци за оказване на първа помощ до голяма степен вече са забравени. А за да се чувстват по-уверени в случай на инцидент, самите мотористи поискаха да преминат курс по оказване на първа помощ. Ние искаме да знаем в крайна сметка какво да правим от медицинска гледна точка и от животоспасяващи. Това е правилното случай. Основните техники за спасяване на човешки живот им показаха лекарите от Военно-медицинска академия. С леко дърпане нагоре се изравнява. Това, което дава първата помощ, е да купува време. Купува време, за да могат да дойда специализирани екипи и да окажа специализирана такава. Обществото ни смята за тотално безотговорни, луди, ненормални и какви ли още не. Винаги има деца, казват и черни овце. Не можем да превъзпитаме хората. Това е до самосъзнание. Значи, ако някой е решил, че днес иска да се самоубива, аз няма как да го предпазя. Но в бъдеще Георги поне ще знае как да му помогне. За новините на Нова, Марина Малашева.